Здравейте, фенове на бордните игри! Представяме ви най-новият ни продукт, а именно къщата на вещицата. Сега ще видите 360 градусово вю. Къщата е висока около 25 см, доста атрактивна, страхотна за подарък за някой, за феновете, които искат да си отсветят нещо. Също сме я направили в един такъв неутрален цвет, който е много подходящ за отсветяване с страшни детайли, доста техника. Виждате керамидите, виждате тук сковано от дъски. Вътре, ако погледнете, ще видите, че се вижда самото стълбище. Този прозорец пък е закован тук с една дъска. Обрасло е с доста атрактивно дърво. Излиза от нея. Тук е счупено, заковано. Вкарали сме супер много детайли. Постарали сме се изработката да е максимално качествена. Така че се надявам този продукт да ви хареса.